Пожелаваме, пожелаваме на вкусно. Тук във Варна да има такова нещо, че ние си няма там така. Да, само за добри смисли. Да, Наско, мисли, мисли за Варна. Айде във Варна, кебат се дава, болят се. Значи не, всеки ден ще идваме тук, да знаеш. Как се казваш? Мацин. От къде си? От Добрич. От кой квартал? Христо Ботев. Христо Ботев. Ето, ти уши от добро деца, пък с Христо Ботев. Така, кой има още едно жен? Кой иска друг да дойде? Аз. Елатка? Батман? Батман. Той Батман не се става, то трябва да се хапа, бе. И номер 3. Служете сега по една фанелка, къде са фанелките? Фанелките, фанелките, тук имаме брандинг. И още един трябва, още един. Ма после ще имаш ли за бирата? Ела тогава. Айде сега, е къде е Христо Бутев? Къде хукнахте, бе? Елате тук. Така. Сега, готови ли са трите порциики? Трите порциики с кетчуп, картофки с кетчуп. Ти може да се пришиш, ете да се я сложиш. Е така се я сложих, да. Еле, обличи да е, може да обличи сега, кой му е. Така. Готов ли се? Е, дотика до там стига. Събрахме го човека. Ай, как? Аплодисменти за... Нали? Не ни захвилият цавика. Добре си. Така. Къде са порциите? Готови се? Е така, в такъв дъжд кебабчета не сте ели. Само той мога ви кажа, в такъв дъжд не сте ели кебабчета. Готов ли си? Ти ела тук. Така. Сега готов ли си? Катка е 3-2. Сложете ръцете отзад. Сега 3-2-1. Да видим кой по-бърз ще изсе кебабчета. 3-2-1. Не, не, без ръце, ръцете отзад! Ръцете отзад! Тръгвайте вече, напреки! 3, 2, 1, дай! Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Katna Joe. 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 Без валява и не спецата. Ева! На Христо Ботев да му е вкусно, а така. Няма само да ходи да се втрепи. Еми, Дино, печелиш ваучер на стойност 100 лева! Ти само можеш да ходиш така по игри и цял живот. По 100 лева, по 100 лева, така можеш да изхранваш. Ти за коса прибрай, лапка. Ти за коса прибрай, дой тук. Така, кой е? Ето го тук добротицът. Избегали са, фурон 3, взимали всичко. И 100 часа, добре си. И кой е другия? Кой е, кой е, кой е, кой е, кой е? Кой е третия? Господин, заповедайте се. Не. Елате ми с големия чедър, да? Елате, елате. Не, не, жената ще дойде по другия чедър сега. Моля ви се, отишете, елате сега тук да ви пазим на торта. Госпожа, отидете по другия чедър, мъжи да дойде с торчата. Ако искате вие, елате, ще... Айде, па, снега, вие тук, ние не крадем жени, ме, да сме тук бургуджи, латка. А, така си, брова. Така, вие... Колко сте? Един, два, трима, четирима, добре. Така, сега, давай тука, ей тука служи, 6 бири, 6, значи 4 по 6, 6 по 4, 24 бири. Добре, ай виж как се зарадва. Значи, готови ли сте? Нещо помни мазно, ти пък е на брок, в края от бири. Добре, айде, кът кебаб ще търка, мазночко, добре. Няма без ръце. Може да те отварям. 3, 2, 1, стъп! Смачкай кутийката после, да видим дали има нещо. Трябва да смачкате. Айде, 6, 2, 1.
аз чуем точно. И ако другото ти като и направо не знам, ти си взет мечта. Давай, давай. А ти си пи пиричка, да не е. Как се приберем? Те ли се приберем? Те те пита къде ходим, кой си кажеш? Вкусно, фанелки, бири, 200 лева, бахвай. Къде ходим за мусор? И така, дами и господа, Дино, още 100 лева! Ти си като ахюе, мъде! Природо-математическа гимназия Иван Вазов е училище на креативното мислене, творчество и свобода в практическото усвояване на знания в областта на компютърните, математическите, природните и STEM науките с паралелки от 5 до 12 клас. Изберете паралелка приложен програмист. Профил софтуерни и хардуерни науки. Природни науки, биология. Вие получавате задълбочени интегрирани знания по информатика, математика и природни науки. Обучението се провежда от учители с висока квалификация, а учениците на ПМГ Иван Вазов се представят отлично на национални и международни състезания и олимпиади. ПМГ Иван Вазов е мястото за придобиване на умения, сигурен знак за утрешните успехи на бъдещите съвършени личности, достойни граждани, перфектни специалисти и добри хора.